Добър ден. Може ли меню? Добър ден, заповядайте. Странно меню. Странно. Какво да е? Така. Добре, дайте ми една наливна бира и пържени картофи. Вие пък оцелихте точно двете неща, които ние нямаме. Бира, пържени картофи. Така е. Нищо тогава. Една бутилирана бира и картофена салата. Да. Сега, ще си запиша. Но по принцип да знаете, веднага ви казвам, че и двете не са същите, като в описанието. В смисъл? В смисъл, в картофената салата, например, има всичко, но няма картоф и лук. Картофена салата без картофи. Чакай сега, в руската салата да не видим руснаци. В шопската да има шопи, гръцката няма гърци, нали? Италианската няма италианци, във френската няма французи, бе, господине, бе. Да, и в овчарската няма овчари. Няма овчари, няма, нищо няма. Ясно, да. А бирата? Къде? Да не би в нея да няма бира. Бира има, но няма бутилка. Значи е наливна. Нали казахте, че няма? Не, просто бирата е разлята на плота, но аз, ако искате, е така с една кърпа, попивам и мога да ви изцеда. Ето така. Ако желаете. Не искам. Имате ли поне салата с 4 вида сирена? Да, чай какво останало. Има. Ето. Заповядайте. Ето. Заповядайте. Бъркай. Това тук има само един вид сирене. Не е вярно, 4 са. Къде са? Айде пребройте ги. Сега, бе, господине, ето, вижте. Сега. Това бялото е обикновено крава сирене. Това по-тъмното тук е мохлесало. Ето. Второ вид сирене. Това тук е падало. Ето, трети вид сирене. Това тук е близано. Ето. Quattro stagioni. 4 сирена. 4. Не искам салата, махайте от тук. Какви основни ястия имате? Ястия. Сега, между другото, аз освен сервитьор съм и гадател. И аз така мога да предскажа какво точно ще си поръчате. Аз винаги познавам. Айде да видим какво е. Моля? Предупреждавам, ви имам силна ръка. Пиле с картоф. Не познахте. Искам свински ребърца с сос барбекю. Нямаме сос барбекю. Тогава само ребърца. Нямаме ребърца. Тогава свинска пържола. Нямаме свинска пържола. И какво имате? Пиле с картоф. Добре, айде дайте го него, че огладнях. Не, казах ли ви? Казах ли ви, че съм гадател? Запайте. Изглежда доста сурово и пълно с ГМО. Как разбрахте, че е сурово и че е ГМО? Много лесно. Току-що самичко ме посъветва да не го ям. Писвам ми, казвам ви. Тръгвам си, отказвам да ви платя. Чакай, стойте, вижте какво. Не ме карайте да прилагам сила. Защото аз, освен сервитьор, и съм шампион по карате-до. Ето. Аз лесно ще спра чичак като вас. Така ли? Аз пък, освен че съм недоволен клиент, съм и шампион по стрелба. Искаш ли да пробваме кое ще победи? Каратето или пистолета? Моля се! Заведението черпи!